Качествено образование и шампионски дух в 57-мо спортно училище Свети Наум Охридски, град София, където учат будни и амбициозни деца, избрали спорта за своя съдба. Ние сме с утвърдени традиции в образованието и подготовката на млади спортисти от цялата страна. При нас се обучават ученици от 5 до 12 клас. Училището разполага с футболни терени, зали и съоръжения, библиотека, ученически стол, бюфет и общежитие. За младите спортни надежди са предвидени субсидии за храна, екипировка и спортни лагери. Отпускат се целогодишни стипендии за отличен успех и постигнати високи спортни резултати. В училището се изучават всички учебни предмети от задължителната и професионална подготовка, английски и немски език. Учениците получават диплома за средно образование, свидетелство за професионална квалификация помощник-треньор с европейско приложение. Завършилите спортно училище могат да кандидатстват във всички висши учебни заведения. За учебната 2015-2016 година 57-мо спортно училище Свети Наум Охридски, град София приема ученици от 5 до 9 клас. След проверка на способностите по спортовете футбол, баскетбол, волейбол, борба, джудо, самбо, бокс и лека атлетика. Подаване на документи за кандидатстване от 17 до 19 юни. Изпитите по съответния спорт ще се проведат на 22 и 23 юни 2015 година.